Хороскоп за 15 август, събота. Овен. Макар денят да е почивен, ако имате вдъхновение и ентусиазъм да започнете нещо ново, направете го. Имате голям шанс да вдъхнете живот на идеите си и да предприемете конкретни действия в някаква посока. Някои от вас ще търсят приключението и тази нагласа може да им подари интересна случка или дори любовна авантюра. Телец. Днес е чудесен ден за тези от вас, които се занимават с творческа дейност или планират да навлязат в нова сфера на опита. Отдайте се на дейностите, които обичате, особено ако става дума за работа с ръце. Доброто ви настроение днес ще направи приятно всичко, с което се захванете. Близнаци. Днес може спокойно да се отдадете на забавления, особено ако работната седмица ви е натоварила физически или психически. Настроението ви ще бъде добро и околните ще се чувстват комфортно във вашата компания. Денят е много благоприятен за учене и развиване на някакви умения. Рак. Ако не сте доволни от работата си и нямате усещането, че ви ценят, днес може да помислите по въпроса и да го обсъдите с любимия си човек или с приятели. Не се примирявайте с ситуации, в които твърде дълго търпите лошо отношение. Възможностите са пред вас, но е потребно да поемете инициатива и да действате. Лъв. Днешният ден е много позитивен за вас. Изпълнени сте с ентусиазъм и желание за приключение и тази нагласа привлича околните към вас. Не е изключено да станете обект на сексуален интерес или да плените някой с дарбите си. Ако работите днес, нищо чудно да изкарате добри пари. Дева. Днес е подходящо да се заемете с нещо, дейност, въпрос или работа, което ви ентусиазира или ви дава усещане за смисъл. Някои от вас може да усетят желание да направят промени във външния си вид. Последвайте импулса и се насладете на резултата. Везни. Днешният ден не е за активни действия. Нервното напрежение може да ви се отрази доста зле, така че си почивайте повече и се разходете в приятна компания. Може да се видите с приятели или да прекарате приятни часове с половинката си. Скорпион. Днес някои от вас може да обмислят нова възможност, свързана с финансите или с работата си. Способността ви да въздействате върху околните сега е особено силна, така че лесно ще привлечете вниманието към себе си. Това ще бъде особено ценно за тези от вас, които копнеят да предизвикат нечий интерес или трябва да проведат презентация, например. Стрелец. Ако имате идеи, които още не сте започнали да реализирате, направете го днес, особено ако касаят работата или всекидневните ви навици. Интуицията ви ще ви води и ще бъдете сигурни, че сте на прав път. Не прекалявайте с храната и с алкохола. Козирог. Днешният ден е доста позитивен за вас. Ще се чувствате удовлетворени, независимо дали работите или си почивате. Погледът на някой от вас вече е устремен към бъдещето и ще обмислят детайлите на промени, които планират да направят скоро време. Водолей. Днешният ден може да ви донесе добри новини, свързани с финансите ви. Ако сте обвързани, възможно е въпросът да засяга по-скоро парите на съпруга ви. Днес ще се разбирате прекрасно с близките си хора и отношенията ви ще бъдат хармонични, но само в случай, че не таите гняв и недоволство към някой от тях. Риби. Днес прекарайте деня в компанията на любимия човек или близки приятели. Ще имате желание да общувате и да разпуснете заедно. Не се оставяйте на безпокойство и страхове. Преценявайте ситуациите такива, каквито са, а не каквито може да станат. Денят е чудесен за пътуване в приятна компания.